Здравейте всички, това е странно клипче на Trackmania 2 от мен. Също не е странно, защото в това клипче ще ви говоря за giveaway, който ще правя на точно тази игра, която в момента виждате, а именно Trackmania 2 Stadium. И да, мислех първоначално да го направя за Turbo Gaming, обаче реших, че е най-добре за вас да го направя този giveaway, понеже в събота съм подготвил клип, да, вече съм го качил и в събота ще се качи автоматично този клип. Но клипа ще бъде 4 минути. И предполагам, повечето от вас ще се оплачат адски много това, че е само 4 минути дълъг клипа. Ще кажа, защото са толкова кратки клиповете, сега се върна, нищо не правиш. Та реших да направя giveaway, да ви предупредя за клипа в събота. Той е монтаж. Предполагам, ще ви хареса. Горе-долу съм се постарал да е забавен. Така че... Уоу, къде скочих чак. Holy shit. Какво ще доста да рече. И... Как да се включите в giveaway сега, сигурно се чуете. Понеже в YouTube ще бъде много трудно да абсолютно всичките 300 човека, дето, да, дето ще пишете, нали, че искате примерно по направо в YouTube, да ви включа в някакъв notepad файл и да ви изтегля, това ще бъде доста трудно. Така че реших по много по-лесен начин, който също има полза и за мен, и за вас. И то е да ми пратите trade offer в Steam. Сега някъде на екрана би трябвало да се появи как да ми пратите trade offer в Steam. И да ми добавите картичка или картички колкото искате. Да, ако ми добавите една картичка, това е съвсем достатъчно да ви включа в giveaway, ако ми пратите една картичка. А ако примерно ми пратите повече картички, следователно имате повече места в самия giveaway. На една картичка имате едно място, пращате ми 10, имате 10 места. И мисля максимума от картички да бъде 15 на човек. Да, максимум 15 картички всеки да може да изпрати. Защото предполагам ще бъде нечестно някой да ми пращат примерно по 5, други да ми изпратят по 100. Така че 15 ще бъде максимума картички, които всеки може да изпрати. Може да една да изпратите колкото искате, но максимум 15. Та сега се чуете за какво са ми тия картички. Картичките ми са за да ги крафтна и да направя бач. И общо взето да дигна левел в Steam и да ми отвори повече френд слотове, защото в момента имам само 315 места за приятели в Steam-а, докато доста от вас са ме добавили и няма как просто да ги добавя. И това ми е идеята, мисля, че бъде от полза и на, нали, на мен и на вас ще ви бъде от полза това. Та, нали, добавяте ме, дори не е нужда да ме добавяте в приятели в Steam, защото нямам достатъчно слотове. Просто ми пратете trade offer, дори не е нужда да сте ми в приятели. Аз ще ви приема офертата, ще ви запиша. Ще запиша колко карти сте дали и после ще снимам и клип как тегля от random.org. Ще си видите всички имената, колко картички си изпратили, ще бъде точно както си, нали, както си е. В момента игра на мап, който аз съм направил. Да, играта между другото е доста яка. Можете сами да си правите мапове, в момента аз съм го направил този мап, но аз съм го направил просто да се разхождам из мапа, така че... Има къстъм коли, ето примерно в момента съм си изтеглил Audi, изтеглил съм си Pagani, не Mercedes, мисля, че не съм си изтеглил, но BMW съм изтеглил, всякакви такива готини коли има в играта и не е като Trackmania, но доста по-яка е. Предполагам, ще ви хареса доста, поне на този от вас, който ще спечели, ще му хареса доста и тези от вас, които имат също, предполагам им харесва. Друго какво да кажа... Играта има мултиплеер, така че може да играете с вашите приятели. И да, ще правя още giveaway-ове. Не знам на какво ще видим, на какво ще бъдат следващите giveaway-ове, но сега това ще бъде на Trackmania. Обясни ви как да се включите в giveaway. Ако нямате Steam, направете си Steam. Предполагам, това е най-якото нещо ever, което хората са измислили, Steam. Като цяло... Мисля, че това имам да ви кажа. Ако не можете да ме добавите в приятели, просто ми пратете trade offer. Написал съм, показал съм ви как да го направите. Ако не можете, нищо други giveaway ще го направим по някакъв друг начин, така че да може абсолютно всеки да се включи, дори да няма Steam, дори няма карти и така нататък. Но този giveaway ще бъде просто за да мога да ви добавя всичките, защото много хора ми писаха, що не ги добавям в Steam. Някъде около 15 човека ми го написаха това и във Facebook ми пишат и насякъде. И... Просто няма как да ги добавя, защото нямам свободни слотове, Steam-а не дава да добавям еди колко си приятели, ако нямам еди къв си левел, което е доста тъпо. Но ще трябва да се съобразявам с това по някакъв начин. Да, това е giveaway-а. Мисля след горе-долу една седмица да го изтегля, ще видим кога ще го изтеглим giveaway-а.
Още не съм казал точно кога, но предполагам като... Като се събра достатъчно хора, ще го изтегля. И мисля, че това ще бъде клипчето. Надявам се да ви хареса идеята. Ако не ви хареса, майната ви. Това го правя за фън. Така че да, а между другото не ми изпращате някакви скъпи карти. Няма смисъл да ми пращате тия деца по 50-60 цента. Пращате ми тия деца ефтините по 2-3 дет, дори не стават за продаване. Просто колкото да има бройка, колкото си крафт на баджа на мен, затова ми трябва. Не ми трябва да ги продавам в маркета, ако се чуете. Така че да, ми това е всичко. Пожелавам успех на всички, които се включат в giveaway, ще го изтегля скоро. Събота клип, ще бъде монтаж, да знаете, ще бъде кратък, но предполагам ще бъде забавен. Затова го качвам този клип, да ви предупреда, да знаете. Ще има още допълнителни клипове, които ще ги видите и тях. Може и да не са в събота, може и да са в събота, ще видим кога ще бъдат допълнителните клипове, но и тях ще ги има. Така че не се притеснявайте, няма да бъде само един клип седмично, както казах в този клип, който се върнах. Ще има някакви допълнителни клипове, които ще качвам, няма са по график, но задължително ще има поне един клип седмично, което предполагам ще ви задоволява поне малко. Да, това е клипа. Включете се в giveaway, Steam профил ми е в описанието, за да се включите. И ако има нещо, пишете коментар отдолу, аз ще ви отговоря тук. В YouTube ми пишете коментар, не в Steam, защото в Steam много хора ми пишете, предполагам може да не ви отговоря. Нито във Facebook. Там в страницата не влизам много често, влизам само за да постна. Така че пишете отдолу в коментарите, ако имате някакви въпроси. В YouTube знаете, че ви отговарям, ако има нещо. Така че да, мисля, че е това всичко. И ще се видим в събота. По-скоро ще се, в смисъл, ще ми видите как играе. Аз няма да виждам. Хубаво, аре, до после. Чао. Успех на всички и много поздрави на майките.